Развитие продължава с тема в студиото. Българската стопанска камара представи миналата седмица анализ на външната търговия на България през първото полугодие на 2022 година. Анализът е провокиран от значителния ръст и на износа, и на вноса. Българският износ през първото полугодие расте в стойност с 30,6% на годишна база и достига 25 милиарда и 777 милиона щатски долара. Вносът в периода януари-юни расте с 32,2% спрямо този през първото полугодие на 2021 и достига 28 милиарда и 958 милиона щатски долара. Източник на данните е International Trade Center Женева, където се обработват данни от 233 държави с различна степен на изчерпателност. Една от причините БСК да използва този източник е необходимостта от съпоставка с износа и вноса на другите държави, затова стойностите са в американски долари. Темата за външната търговия на България и за изводите, които можем да правим от наличните данни, ще коментираме с Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Добър ден на вас и на вашите зрители. Една от основните цели в анализа на БСК е да се отговори на въпроса доколко тези големи ръстове при вноса и при износа се дължат на увеличено производство и на количествен растеж и доколко на ценовите фактори. Оказва се, че скока в цените на повечето стоки и суровини е основната причина да виждаме тези големи ръстове. Така е, да. Всъщност, когато правихме годишния си анализ преди около 3 месеца, 4, тогава ни направи впечатление, че в количествено и в стойностно изражение има съществени разминавания. Тоест, в стойност и вноса, и износа растат доста повече, отколкото в количество. Още тогава възникна въпроса, добре, колко ни е реалният износ тогава, тъй като статистиката, която предоставя Националния статистически институт, показваше много сериозни ръстове, които даже някои политици си позволиха да си припишат заслуги за това. Но ние решихме все пак да проверим за какво става дума. Правилно отбелязахте ръстовете и това, че в щатски долари причината да ползваме този източник е това, че модула на Националния статистически институт за външна търговия не работи вече от началото на годината. Освен това, ние подбрахме само 26 стоки, които са суровини и борсови стоки. Те се търгуват основно в щатски долари, което неутрализира в известен смисъл някакви статистически грешки. И тези 26 стоки са с износ над 100 милиона долара за полугодието. Трябваше някакви филтри да сложим. Как изглежда в реално изражение ръста на вноса и на износа, когато се премахнат ценовите ефекти? Ако направихме едно много сложно упражнение, за първи път го правим, но резултатът е много интересен и ще се опитам до година да измислим някакъв начин, по който по-лесно да става това, за да не отнема толкова много време. Взехме количествата на износа за първо полугодие на тази година, на тези 26 стоки и ги умножихме по цената, която е била първо полугодие на миналата година, усреднена стойност. С две изключения само, навсякъде разликите бяха значителни. В смисъл ръста на износа в стойност изпреварва ръста на износа в количество, като при 30% от стоките този ръст е много голям. Само две стоки са такива, при които няма такава аномалия. В стойност и в количество е приблизително еднакво. Едното е износ на концентрати от благородни метали. Това е най-вече злато. В тези концентрати има и някои други метали. И уроди от мед. Интересно е дали обаче тази съпоставка, която сте направили, по някакъв начин подценява резултатите, които сме постигнали във външната търговия. Все пак можем ли да се поздравим с едно добро полугодие за търговията в България? Краткият отговор е да, но когато събрахме минусите от тези 26 стоки и двата плюса, се получи, че при
тази калкулация българският износ би бил с 2 милиарда 805 милиона щатски долара по-малко. Тоест, ръста не би бил 30%, а 16%. И като вземем предвид това, че ние сме подбрали най-големите обеми, а има редица други стоки с по-малки обеми, сигурен съм, че и в електроника, електротехника, машиностроение също има ръст на цените, но там е много рисковано да се правят такива килограмови изчисления, тъй като продуктите се променят. Нали? Един килограм сензори тази година, тези сензорите може да са много по-различни, от които са били миналата година, и дори да вземе дрехи. Съпоставката няма да е адекватна. Костюма, тази годишния модел е различен от миналогодишния модел. Тоест, не е релевантно такъв тип съпоставки да се правят. Отчитайки това, че и при други стоки със сигурност има такова отстъпление, преценката ни е чисто експертна, че става дума за около 10% реален ръст, измерен в щатски долари. Което не е лош резултат, както посочите. Което не е лошо, най-малкото по две причини. Едната е, че в света в момента има различни предизвикателства, в някои случаи казват и кризи, но редици икономики страдат. Хубавото е, че и това е втория фактор. Всички статистики отчитат един ръст на индустриалното производство в България. Един от най-големите ръства изобщо в Европейския съюз. Това, разбира се, задължи на включването на нашите фирми в веригите на доставки. Все по-успешно българските фирми се включват в веригите на доставки, но тук, ако ми позволите, една скоба ще отворя. От миналата седмица имаме една новина, така да се каже, в рамките на една мрежа за подкрепа на предприятията на европейско ниво, в което ние участваме, разбрахме, че все повече ще бъдат запитванията от европейски фирми за пренасочване, релокация на доставчиците и на веригите на доставки. Едно изтегляне от Китай във всички посоки. От Китай за Югоизточна Азия, основно Индонезия е фокуса в момента. На второ място Филипините. Виетнам е зает от САЩ, между другото. САЩ се изтегли от Китай, но отива във Виетнам. И разбира се, части от Източна Европа и Северна Африка. Ние ще се възползваме ли от тази тенденция? Не. Ние и по-рано сме получавали такива запитвания, но просто сега предупредиха ни, че ще има страшно много запитвания. Аз и днес получих от Дания запитване за производство на определени възли. До сега, когато сме правили такива проучвания, кое българско предприятие може, да, има такива, които могат, обаче нямат персонал. Няма кой да работи. Да. Което ме посеща за статистиката, ако позволите, от петък, мисля, на НСИ, че от 2 милиона и 900 хиляди българи в трудоспособна възраст, 290 хиляди нито работят, нито учат. Така беше. Точно 10%. Така. От преброяването през миналата година. Но да се върнем на темата за търговията. Има ли големи промени и размествания в списъка с водещите ни търговски партньори? Поне такива, които могат да останат трайни. Големи промени няма. Особено пък при износа почти няма никакви промени. Там има няколко, бих казал, традиционно положителни новини. Това, че имаме положителен търговски баланс с индустриални гиганти, като Германия, Франция, Италия, Белгия и така нататък. Аз в контактите си с чужденци, когато спомена този факт, особено за Германия, която се води за една от най-конкурентоспособните икономики в света, втори износител след Китай, така хората с известно променят си да гласат, айде така да кажем, ако са били по-скептично настроени. Там българските фирми са влезли в, както вече стана дума, веригите за доставки и се развиват все по-успешно. При вноса има някои малки разлики, промени. Вносът от Русия много се увеличил за първото полугодие, основно за сметка на
нефт, природен газ, продукти от желязо и другата така по-съществена промяна е вносът от Украина, който също страхувам се да не сбъркам, но мисля, че около два пъти е ръста. И то отново в определени стокови групи. Да, 80%, където основно вносът е на, на студен слънчоглед и сурово слънчогледово олио, където така, ако мога да цитирам по памет, за първо полугодие вноса на сурово слънчогледово олио е 4900% ръст. Точно така. В стойност. И около 4300 в количество, което пък тук показва, долу, че да. Е количествено. Да, но особено ме впечатли това, че за юни месец българският внос е бил 72 пъти по-голям на тази стока. Обяснете ни, защо България е увеличила толкова значително вноса на суровини и продукти от Украина, които така ли че ние произвеждаме тук и то в достатъчни количества за нашия пазар? Ако не знам дали има толкова време, малко преди история, преди да започне войната, Украина имаше експортни мита на маслодайен слънчоглед и по този начин се потискаха. Износа на Украина беше сравнително по-малко конкурентоспособен. Сега, във времето на война, знаете, Европейската комисия премахне всякакви мита, премахне всякакви стандартизация, всичко, което идва от Украина, съответства на европейските стандарти за качества. И това като че ли отприщи всички предприемчиви хора, тенденцията е ясна. България купува, довършва процеса на рафиниране и изнася. Ние миналата година бяхме на трето място в света по износ на рафинирано слънчогледово олио. Аз очаквам, че тази година ще се изкачим напред. Това притиска ли по някакъв начин българските производители? Българските производители на слънчогледово олио се възползват от тази конюнктура. Сигурно добре печелят от цялата тази ситуация. Още повече, че България традиционно също произвежда слънчогледов, маслодайен слънчоглед. Също се движим там второ-трето място в света по производство на маслодайен слънчоглед, като се мерим заедно с Украина и Русия, които са пъти по-голяма територия. Но има такива особености. Дължащи се в известен смисъл и на схемата ни за субсидии в селското стопанство. Интересен е случая с цените по износ на природен газ, които са по-високи от цените по внос със средно 2 до 5%. При електроенергията тази разлика е 15-18% в полза на цените по износ. На какво се дължи това различие и печели ли по този начин България? Най-напред трябва да кажем, че в периода на кризата за газ в България, България е изнасяла газ. Но това са преди всичко предприемачи, които са намирали ниши. И знаете, когато има някаква ниша и може да се печели, много трудно може да накарате водата да потече нагоре. Наистина признавам, че така малко ме изненадва резултата. Давам пример с Гърция за месец май, където в един и същи месец Гърция ни е била и най-големия доставчик на природен газ, и най-големия купувач на природен газ, а сме продавали на Гърция по-скъпо, отколкото сме купували от Гърция. Честна дума, нямам обяснение, но като факт ме задоволява. Разликата е малка, но все пак. Аналогично и с електричеството, електрическата енергия. България изглежда в този момент, който има затруднения с производството на електроенергия, най-вече от природен газ, успява да се възползва от конюнктурата и произведеното електричество в България се продава повече и на по-високи цени на много държави. Включително до Люксембург достига.
ако правилно помня статистиката, защото са много числата там и вече... Така беше, възможно... да, макар и в малки количества, но и Люксембург беше да, в списък. Да, просто ми направи впечатление. Между другото, износът ни на електричество за Словения, която също не е много близо, 1000 км са, е нараснал два пъти. За Израел на горива два пъти. Интересно е, че износа за алжир нараства над 8 пъти. Изцяло дължа се на износа на пшеница. Точно така. Експорта за Гибралтар нараства почти 3 пъти. Там са горивата. Да. Над 2 пъти расте износа за Словения, споменахте вие, заради електроенергията и Израел заради горивата. При нормализиране обаче на геополитическата ситуация, на каквото се надяваме всички, успокояване на пазарите на енергията и веригите на доставки, ще можем ли да запазим тези пазари, когато вече се нормализира нещата и то за тези стокови групи, за които говорим? Краткият отговор е, никой не може да каже. Сега ще обясня защо. Този тип продукти, които дискутираме сега, те са изключително гъвкави. В смисъл, има места в света, борси, условно да кажем, при някои стоки са на 2-3, при други са на повече места в света. И доставчиците продават през тези места, купувачите купуват от тези места. Зависимост от това какви са цените там, търгуват и нашите юридически лица, нашите фирми. Ако някой може да каже какви ще бъдат цените до година, бих се наел да направя подобна сметка и да кажа, да, това ще се отрази по един какъв си начин. Но при такава голяма волатилност, която наблюдаваме тук в последно време, вижте с природния газ какво стана от лятото до сега. Mm-hmm. От януари месец до лятото какво беше и от лятото до сега какво е. И тоест, при тази огромна непредвидимост и огромна волатилност, какво прави държавата като един от най-големите потребители в планирането и прогнозирането, особено по линията на държавния бюджет? На мен не ми е известно. Знаем вече, че Чирен, слава Богу, се понапълни. Последно мисля, че чух някъде около 90%, което е това е съвсем нормалното, нали, максимално възможното на практика. Да, ако ме питате за някакви мерки, които да бъдат в полза на гражданите и на бизнеса, има нужда от такива мерки, въпреки че аз по принцип съм противник на намесата на държавата. Държавата, поне българската, не показва, че умее да изразходва пари по най-ефективния, по най-разумния начин. Но пък, ако съвсем нищо не се прави, нито хората, нито фирмите ще оцелеят. Що се отнася до захранването на, да кажем, топлофикациите или детски градини, училища, болници, обществени сгради, оскръбната информация, която имаме, е то на базата на политически изявления, че всичко уредено, ще бъде спокойно, столичани най-важните в държавата, ще бъдат на топло, нали, и така нататък. Но какво седи за тези твърдения, аз не знам. Много трудно става и за бизнеса да прогнозира. За съжаление, времето ни притисна, но успяхме да очертаем основните така по-интересни моменти от анализа, поне тези, които на мен направиха впечатление. Много ви благодаря, че ми ги обяснихте и на нашите зрители. Благодаря за поканата. Благодаря. Веселин Илиев от Българската стопанска камара с коментар за външната търговия на България през първото полугодие. Интересните тенденции, които камарата наблюдава и публикува в анализ миналата седмица.